Баща на три деца беше убит след връжда с съсед. Така, има доста детайли по случая, които сега ще коментираме. Инцидентът става в близост до женския пазар. За извършителя се знае, освен че е съсед, че е бивш военен, притежавал е незаконно оръжие, което захвърля на метри от кооперацията, но е открито. На фокус е близо на Иво Андреев и семейството му Росен, който е кум на Иво и Надя. Росен Цанов, здравейте! Здравейте! Първо съболезнования. Благодаря ви. Поглед наистина не е приятен и не е лесно да съм тук, но трябваше да го направя. Вие живеете в чужбина, заради ситуацията ли се върнахте? Абсолютно, да. Се връщам често и винаги оставам при тях, но този път беше извънредно, изцяло заради случая. Кога последно се видяхте с Иво и семейството му? Юли-август, лятото. Отново при тях сте отседнали? Да, ние сме си като семейство. В тази конкретна кооперация? В конкретната кооперация, за моя най-голямо съжаление, съм запознат изцяло с разположението и случая. Да. Преди да влезем в това, което можете вие да кажете, защото случай е много брутален, как се справя семейството му? Той има съпруга, три деца. Едното е по-голямо от предишна връзка. Две от децата са малки, на 6 години и на годинка. Да, Иво и съпругата имат две деца, с които живеят. Просто не мога да го опиша с думи. Трагедията е жестока и атмосферата е убийствена. Това ще отнеме много време. Детето знае ли по-голямото какво се е случило вече? Да, детето е наясно. Това е което мога да сподобя. Тази тема е трудна за мен за говорене. Вие сте при тях? При тях сте отседнали за подкрепа? Да, то там е трудно да се стои в момента, но тепърво предстои да се реши какво ще се прави със самата собственост и съответно съпругата му търси своите опции за напред. Смята ли да остане на това място? Това е трудно да си го представи дори страничен човек като опция. Да, защото аз просто като си мислех за този разговор, си представях тия деца, които всеки ден и тази жена, които всеки ден влизат в този вход и минават по тия стълби. Затова ви питам дали... Така е, това е почти невъзможно и търсят се изцяло нови опции за нов живот. Защото това не е просто убийство на човек, това е посегателство над цяло семейство, минимум. Какво знаете за това, което се е случило? Информацията, която е известна до тук, е, че е станало заради спор за поставянето на някаква междинна врата. Да, тук искам наистина да споделя някои факти, защото начинът, по който се поднася, е доста тривиален, упростява нещата. Въпросната една врата всъщност е съществуваща врата и аз мисля, че ви предоставих снимки, където може да се види... Имаме ги дата да. За снимки. Старата врата е на место, която... Това става въпрос за задната врата на гърба на входа, която прави течение с предната, която е към фасадата и към тротуара. И тя е там от доста години, в много окаяно състояние, ръждива, прогнила с дупки и така нататък. Те са искали да я поправят, Иво и семейството. Да, да. Оттам влиза въздух и прави течение. Имали ли са спор за поставянето на тая врата? Не, защото цялото събрание на блока, които са мисля, че 5 собственика, те са по-скоро 3 семейства, но вътре има междусемейни собственост. Все едно, всички са били съгласни. Въпросният извършител просто отказва да комуникира. Той, неговата позиция е била: когато има формално да се действа, аз бойкотирам, барикадирам и се скривам и не участвам. И после това провокирам и тероризирам. Какво точно се е случило? Искате да ми кажете да, за... В случая решението е било взето, вратата е бъде сменена с нова, съвременна, изолираща... И така. С което са били съгласни и останалите хора, които живеят включително там. Включително и човек, който по принцип не е участвал, извършителят на тежкото престъпление... Също не съм наясно да е имал противоречия относно вратата. От кога е конфликта на Иво и на семейството му с този човек? От доста години, поне 7 години, може и до 10, който нещата се засили постепенно. Ескалираха постепенно. Вие знаехте ли за това, което се случва? Знаех, постоянно съм чувал оплакванията на Иво и Надя. Никой не е предполагал, че може да има такъв фатален край. До някаква степен историята е банална преди да се стигне до фаталния изход, но всъщност не е, защото чуваме от много хора в момента, приятели, близки и непознати, че във всеки един блок, във всеки един вход в София и в България има по един такъв съсед. Много често. Който решава, че няма да участва в общия процес, напротив ще наложи своето мнение, каквото им отнеме това и разчита на агресия, страх
и някакъв вид бабаизъм, бабайтлък. Извинете, излезе информация, че и преди са имали с него сблъсъци. В смисъл, излезе информация, че Надя, докато е била бременна, е била ритната от този човек, бутната или... Да. Колко има истина в това? Също много грозна сцена. Трудно човек да си представи, но тя е била много показателна какво е способен този човек. Това кога е станало? Това е станало лятото на 2021. Аз малко след това бях също там и чух в първа ръка, след което Ива веднага е подал жалба в полицията. Това е другото нещо. Иво и Надя, понеже те действат по официалния план, те не се не участват в провокации, не решават нещата по подобен начин. И те са подавали жалба след всяко едно, всеки един случай. След този случай също е подадена жалба. Много често се е стигало до и до районното, и до кварталният отговорник, така се казва. Какво е посъветвало кварталния в случая? Тук абсурдът е пълен. Кварталният накрая е стигнал до това да каже какво да ви кажа. Вземете си електрошок. Това го е казвал Иво като решение на такъв проблем след множество жалби. Иво, страхуваше ли се за живота си? Иво се страхуваше по принцип за семейството си, но за живота си трудно е да кажа, никой не го очаква. Смяташе ли, винаги... че този човек е опасен и може да му... Да може абсолютно да му... и категорично. Споменава е много пъти. Очаква е физическа разправа. Той е чупил неговата кола, чупил е мебели, до които успява да се домогне мебели в хода. Бивш военен. Затова не знам, чувам, но аз помня... Това излезе и аз не знам дали е вярно. Излезе. Аз още от моето детство помня, че всяка една подобна история започваше с бив злоен, бив полицай. Така че това напълно ми се връзва, но фактите не ги знам. Какво можем да кажем? Извинявайте, прекъсна ви. Да. Относно провокации, ако това го зачекаме като цяло, има множество такива, освен че е чупил части по колата ниво многократно, прокарвал си е кабели през хода на историческа сграда, която всъщност трябва да минете отдолу под... Иво не го е провокирал, казвате ми, това, което е правил, е пускал жалби в някакви ситуации. Също така е викал адвокат на общо събрание. Добре, да, тия съседите, които са в тая компарация, те имали ли са конфликт с този човек също? Не мога да знам, но такъв един човек държи всички в страх, което съм чувал и друг път. Иво не е човек, който ще отлигне с насилие, но той не е човек, който ще спре всякакви мерки поради страх. Той е проявлен човек, който живее по негово мнение в правова държава и той търси своите опции чрез институциите. Той затова е подавал жалби. Затова е наел адвокат, с който е свикал събрание с извършителя на престъплението, когато той е решил да отиде на заболекар, точно в този момент, знаеки. И де факто не се е явил на среща с адвоката, където е трябвало да се реши това, плюс още много други неща в конструктивен тон с други лица. Какво може да ми кажете за случилото се? Първото нещо. Докато са слагали... Жена му била ли е свидетел на това, защото излезе такава информация? Или това е жена нещо... му не е била пряк свидетел, слава Богу. Има ли е свидетели? Свидетели има. Преки свидетели, има преки свидетели на случая, което говори майсторите. За... Да, хората, които са монтирали вратата, говори пряко за хладнокръвието и жестокостта на извършването, за което те първа аз не мога да говоря. В момента никой не може да говори по това, но... Заради делото, което предстои. Което предстои, и да. И това нещо може да бъде използвано от адвокатите на ответната страна. Това обаче, което можете да кажете, имало ли е словесен, т.е. Иво, може ли е да очаква това, което се е случило конкретно в ситуацията? Имало ли е размяна някаква словесна? Те са се разминали на този коридор. Да. Не, имало е просто натрупване на тази съседска връжда. Липса на уважение. Тоест, нищо. То не е имало... В деня на случая не е имало пререкание. В самата случка не е имало пререкание. Колкото и странно звучи, не е имало пререкание. Тоест, той не е могъл да очаква това, което е последвало. Не. Иво е седял с майсторите и работата е била в процес. Те не са разменили никакви думи. Не е имало, по мое знание, не е имало никаква размяна на дума, не е имало скандал, не е имало провокации в деня на... Излезе информация, няма да влизаме в детайлите на това как точно е сложил край на живота му този човек, но колко куршума е изстрелял в Иво? Не мисля, че има значение. Темата е грозна и болезна. Единствената причина, заради която питам, е защото ако това е моментна ситуация, моментен гняв е едно, ако е планирано, е малко по-различно. Това е също нещо, което аз се надявам да бъде споделено. Фактите са много шокиращи
И в определен момент ще излязат със сигурност. Да, което е информация, която не е лесно да бъде понесена дори и за случайен човек, който не е познал его и семейството, но е редно да се чуе, защото трябва да се знае не сега, в момента, който тя стане достъпна, с каква жестокост се е извършено това убийство и по какъв начин всички тези детали, за които вие попитахте, за да е ясно каква може да бъде цената на един такъв така наречен битов спор, който винаги би бил подценяван от ритната страна и оставен да бъде решен. Действително, това, което аз разбрах по случая, то е изключително брутален. Кажете ми, били ли са застрашени и майсторите в този момент? И това ще се разбере. Тия хора опитали ли са се нещо да направят? В общото помещение има човек с огнестрелно оръжие, който го използва многократно. В такава една ситуация всеки един човек е застрашен. Тоест, това не е безопасна били ситуация. Разбира се, това е тясно помещение с трима човека, четирима човека, един от които стреля. След това човека, извършителя излиза от кооперацията, една жена го заснема, докато той се разхожда отпред и изхвърля оръжието в някакъв контейнер. Да. Оръжието е намерено. Записа от тая жена, това, което е записала, също е там. Кажете ми, вие, Иво и семейството му искаха ли да напуснат България? Иво и семейството са доста особен случай. Те са имали възможност да не пуснат България много пъти. Иво самия е живял в Чикаго. Той работи, развива малък бизнес, което е неописуемо трудно в България. Той това успява и го прави дълги години и издържа семейството си с това. Покрай това той работи с чужбина, пътуват, имали са много възможности. Въпреки това Не са го правили. Да, не са го правили. Той настояваше да продължава да градят семейство, бизнес и среда тук. До някаква степен успяваха. Въпреки това обаче е минало през главата му последно време да се махнат от България. Да, с засилването на този конфликт, израствайки порастването на децата, наистина вече той се замисляше, че може би е време да предприеме тази стъпка в името на децата. И за първи път чувах по-голяма конкретика по темата, последните 6 месеца с конкретни планове за близкото бъдеще. Къде искаха да отидат? Не е толкова значение, но в Европа. В Европа, да. Заради ситуацията. Какъв човек беше той? Аз това, което знам, е, че е сноубордист, много светла душа, много интелигентен млад мъж, по средата му, по хората, които в момента скърбят за него, всеки може да разбере какво момче си отиде. Да, какъв беше да. Той, ми кажете вие, на финала на разговора? Иго беше съпруг, баща, предприемач, с всичките усилия, които това отнема, постоянна борба с системата, институциите и заради всичко наред, неуморен. Също време беше голям идеалист. Той никога не допускаше, че може да се постигне нещо с връзки, с подкуп или така нататък. Винаги го правеше по трудния начин. Много често не успяваше, понеже трудния начин, формалния начин, често води до задънена улица. Също време, но обичаше да помага. Замесен е в развитието на сноуборд, като в България един от първите. Помагал енацки много хора, създава първия български сноуборд филм. Оттам той е доста добре познат и обича да работи с младеща, с деца. Вие какво си мислите като човек, който живее в чужбина? Това е финалният въпрос. Да. Като човек, който е избрал да живее в чужбина и виждате това, което се случва с ваш семеен приятел? Много е обезкуражаващо и наистина ми е трудно да си представя как хора с семейство, което гледат и разбират и го виждат всеки ден в техните съседи, могат да си представят един такъв живот. И тук аз също имам много въпроси към институциите, но в момента не е времето и мястото, предполагам. Ще можем заедно да ги задаваме тия въпроси от тук нататък и се надявам, въпреки че няма какво да върне нещата такива, каквито трябва да бъдат, че в тая конкретна ситуация, която е толкова близка до всеки един от нас, да, ще има мисъл, това нещо да бъде, този човек да бъде поставен на мястото му. За съжаление, това няма да върне Иво Андреев. Много ви благодаря за това, че събрахте сили да сте тук при мен. Само да кажа, на финала има кампания, която тече и тя е важна. Много важна, защото семейството му в момента се бори с много, много трудна ситуация. Ние ще пуснем на Facebook страницата на Фокус и в сайта на Нова телевизия сметките, на които можете да помогнете на това младо семейство, което действително минава през ада. Много ви благодаря. Ще мога да отправя един въпрос? Или един въпрос, кажете го много бързо, моля ви. Въпрос е, какво бих могъл да направи един гражданин, ако той бива тероризиран от съсед и не иска да използва насилие,
какво може да се направи в такава ситуация и как може човек да подходи и да се справи. Това е основният въпрос. И за съжаление е въпрос, който за съжаление в България явно има отговор, който е предизвестен. Много ви благодаря. Ясно.